са браншове от абсолютно целия отрасъл селско стопанство в страната, сектор плодове, зеленчуци, животновътство, зърнопроизводство, говедовътство, нали, в общи линии почти всички браншове се събираме на общ национален протест. Причините са, че направихме две срещи с министър-председателя, в които оформихме определена рамка, и на третата среща тя се промени корен. Основният проблем е методиката, по която искат да се подпомага секторите. С това не сме съгласни. По-точно с кое? По-точно, например, сектор зърнопроизводство нямат абсолютно никаква физическа възможност да си направят данъчните декларации до края на февруари. Плюс това, знаете, че при нас една финансова година застъпва две стопански години. Почти никога данъчната декларация не е реален измерител на производството за конкретната финансова година. Вчера премиера каза, че всъщност вие печелите добре и няма причина да бъдете подпомагани. Така ли е? Коментирал така, малките производители в Република България се облагат по малко по-специфичен начин. Нали, така наречената ставка 60/40, в която 60% от приходите им се признават за разходи, но останалата част се начислява данък печалба, което сами по себе си разбираме, че прави невъзможно тяхното подпомагане към днешна дата. Какво очаквате всъщност да се случи след този протест? Очакваме Министерски съвет да промени становището си относно методиката, за да можем всички ние да продължим да работим. Знаете, че в Русенска област дъждовете започнаха средата на ноември. При нас песениците са много забавени. Рапицата най-вероятно ще бъде развалена на почти 100%. Пшеницата върви назад. В момента годината е млада. Не можем да предвидим, но като цяло вървим много назад спрямо нормалните години.